Тъй като едни и същи платени хейтери ми пишат от различни профили, бил съм некомпетентен, бил съм байганил. Да, аз съм некомпетентен и съм байганил. Обаче тази седмица реших да скъсам с моята некомпетентност и като байганил естествено звъннах на 3 души. На англичанина, на германеца и на французина. Французина каза: вземи едно пакетче пудра захар с кристали, ще те направя компетентен. Германеца каза: вземи си една малка лъжичка от тия най-малките. Вика, да можеш да си пъхнеш носа. Вика, ще те направя компетентен. Обаче това, което ми каза англичанчето, ме накара жестоко да се замисля. Каза: вземи си мъжки бикини и мъжки сутиен. И вика, ще станеш компетентен. Викам: аз съм на 50 и няколко години. До сега съм бил некомпетентен. Сега на тия години да ставам компетентен, нека си не е моето. А гледам много хора драпат да са компетентни, дават мило и драго. Викам, все път трябва да има някой, който да е от другата страна и не е много окей с тази компетентност. Така че, кефи ме, оставам си некомпетентен, пак съм си байганил, българин.